Сюжета на политическата сцена през последните дни, разбира се, Северна Македония с основен акцент във външно-политически план, но вътрешно-политически план вчера имаше опит да бъде отстранен председателя на антикорупционната комисия. Разбира се, машинното гласуване е още нещо, което виси винаги над нас в дните преди избори. Божидар Божанов е тук, народен представител от Продължаваме промяната, Демократична България. Здравейте! Здравейте. Добро утро! Господин Божанов, какво изостря според вас отношенията ни с Република Северна Македония? Правителството на Република Северна Македония очевидно доста се различава от това, с което беше направено френското споразумение, така наречено. Това в момента абсолютно скандални изказвания на македонския вицепремиер, недопустими, но в външно-политически план, т.е. не мога да коментирам ноти и така нататък, но това, което е важно, е, че след френското споразумение, сега вече не само България е спирачка пред влизането на Македония в Европейския съюз, заради именно такива изказвания, а целият Европейски съюз. Тоест, докато Македония не изпълни тези изисквания, няма как тя да бъде член на Европейския съюз. И това е вътрешно-политически техен въпрос. Те, ако продължават да се държат по такъв начин, това минира, на практика прави невъзможно, тяхното членство в Европейския съюз. Чували сме тази теза многократно, но като предложение от вчерашния ден, пък чухме от тяхна страна, френско предложение плюс с нови условия. И в момента на масата е френското предложение. Те, ако искат да опитват да прокарват нови условия, нека да опитат, но България няма как да приеме такова поведение, да бъде толерирано при бъдещи нови условия. То не е само намерение и не е само обидната риторика, което не е малко, разбира се. Тук говорим дори за реципрочност относно това, като ще се признава българско малцинство, тук ние да признаем македонско малцинство. Да го кажем ясно, някой някога ще му хрумна ли подобен исторически, политически, държавен, както искате го наречете, компромис? Смятам, че не. Добре, в този ред на мисли отговарят ли подобаващо нашите институции на всичко случващо се? Как смятате? Като цяло външно министерство има доста експерти, които са врели и кипели в точно този тип отношения и смятам, че се държат подобаващо. И за да приключим тази тема, какво мислите за призива на Бойко Борисов, докато там не се охладят страстите, така ще перефразирам всичко, което се случва и с риторика, и с предложение и прочее, да няма никакви посещения, визити официални на политици, партии, институции и прочее? Това звучи разумно. Няма как ние да подклаждаме допълнително напрежението с това някой да отиде и да се среща, да говори, след това да говори пред медиите, другия да говори пред медиите, това допълнително да разпалва местна преса, местни радикали. Излишно е. Все пак имаше една добра крачка с това посещение на техния президент тук, макар и неофициална визита. Не беше добре разчетено от тяхна страна или ние попаднахме в някакъв капан? Тези външно-политически капани, игри, неофициални посещения правят се постоянно. Мисля, че хората много бързо ги забравят. Добре, да коментираме вътрешно-политическите капани и процеси тогава. Вчера имаше опит да бъде отстранен от поста председателя на Комисията за противодействие на корупцията, Антон Славчев, по ваша инициатива. Сега ние, господин Божанов, постоянно сме или непосредствено преди, или непосредствено след избори. И точният момент, така нареченият тайминг ни е много важен. Та сега ли му беше момента на това и мнозинства ли тествахте? Каква ви беше идеята? Ние сме внесли искането за оставката на господин Славчев още през август. Така че дали сега е момента, просто сега изтекаха сроковете. Мнозинство и пък и председателя и на антикорупционната комисия, и на парламента не вкарваха това предложение в зала. Така че ние сме го поставили на масата още в средата на август. Не е въпрос за тестване на мнозинства. Господин Славчев, включително и вчера, така се потвърди, че той е, ще го кажа най-образно, бухалка на господин Пеевски. Той беше защитен така доста сериозно от трибуната от депутатите на ДПС Пеевски и всъщност оцеля с гласовете на ДПС Пеевски, на ГЕРБ, БСП или както се шегуват колегите, БСП ново начало, защото там тази подкрепа доста ни изненада, честно казано, и с неучастието на Има такъв народ.
Сега казвате Бухалка на Певски. Това какво ще рече? Че искате да сложите друг на тази позиция, който да бъде в ролята на Бухалка? Ли? Защото предложението ви беше по азбучен ред да бъде оглавена от Антоанета Цонкова, която през 2013, доколкото видях, е била предложена от ГЕРБ на този пост. Да, ние нямаме предпочитания в оставащите членове. Те отново са излъчвани от предишно мнозинство, в което ние не сме участвали. Не искате да е той. Той през последните години е показвал, че действително не се справя с тази работа. Не просто, че е Бухалка на Певски. Тоест, това би бил само политическия мотив, но справянето с работата на антикорупционната комисия. Аз вчера в дебата не се включих тази експертна тема, защото той отиде в друга посока, но, например, от 2016 година трябва да се изгради система за анализ на корупционния риск, която сама да открива странности и аномалии в, например, възлагане на обществени поръчки, аномалии при доходи. Например, имаме министър. Той има братовчеди, съпрузи, съсобственици на дружества, бивши и така нататък. Това всичко са много връзки. И в момента, в който някой спечели обществена поръчка в подчинена агенция, може да се направят тези връзки и да се види има ли втори братовчет или съученик печели поръчка. Това с просто око не може да се види. И това го няма. И това го няма от 2016 година, като Антон Славчев прекратява договора за европейско финансиране, който е осигурен за всичките тези години и казва това ще се прави с вътрешен ресурс и след това не се случва. Тоест комисията реално не извършва никакви действия, които системно да ограничат корупцията. Извинявайте, но какво значение има кой е председател на комисията, когато по същество ние не виждаме резултатите от нейната работа? Именно. Ръководството на комисията е това, което задава тона, което задава включително изграждането на системи. Ние продължаваме да подаваме народните представители и висшите държавни служители декларации, например, в едни Excel или на хартия, което отново затруднява установяването на конфликт на интереси, пък, например. Целият този тон на работа, дух на работа, какви хора остават там, т.е. тези, които не искат да бъдат мачкани, тези, които са професионалисти, искат да си вършат работата без натиск, какъвто имаме информация, че е оказван от господин Славчев. Един интересен факт, между другото, научих. Депутат от ДПС Пеевски редовно е посещавал антикорупционната комисия и господин Славчев. Кой? Мисля, че господин Хамид става дума. Казвам редовно. През седмица, всяка седмица, сега разбира се, никой не го следи. Просто хора, които... А как знаете? Антикорупционната комисия е публично място. Там се влиза през централен вход. Някой там ви го е казал, т.е. Има хора, които работят и в околни сгради. Това и какво се предполагате вижда. Се случва? Вчера тезата на ДПС беше това е техен човек. Беше много интересно. Между как така техен човек? Наистина, и аз се очудих. Тяхната теза беше Антон Славчев е човек на ППДБ и те сега искат казаха, да го... че ви покрива. Да, той не бил покривал и сега те искат да го махнат, за да може той спокойно да отиде да стане обикновен редови прокурор. Това, разбира се, е абсолютно абсурдно. Не се връзва и с тези посещения. Никой от нас не е ходил в антикорупционната комисия. Ето, сега веднага е логично да ви опитам. Те ще отказаха така и вие сега казвате ми, някой виждал един депутат от ДПС да ходи там. Една жена каза е малко положение. Така е, така. Ние за това ще изискаме, абсолютно сте права, ние за това ще изискаме включително записи от камери. Защото това потенциално... Но това престъпление ли е по принцип някой да ходи там? Точно това искам да кажа. Това потенциално може да значи политическо влияние върху този независим орган. Разбира се, господин Хамид може да обсъжда антикорупционни политики с господин Славчев. В това не би имало нищо лошо, но все пак е добре да знаем. Да, добре и да се попита, може би, и също неговото обяснение. Извинявайте, господин Божанов, но докато ви слушах, се опитах така през годините да си припомня колко пъти се правеше експеримент с тази комисия, с ръководствата на тази комисия. Последните няколко опита дори казаха, че се опитвате да си направите прокуратура в парламента или в изпълнителната власт и така нататък. Ако тази комисия, тезата ви, че тя не си върши работата, то има тази държава и прокуратура. И ако имате вие съмнения, сигнали, казахте за обществени поръчки, батко-братко е една стара схема, позната по нашите географски ширини, има и разследващи органи, се подават сигнали и към тях. Така е. Всъщност, основният антикорупционен орган в тази държава е прокуратурата. Да. Тя ръководи разследването, тя решава дали повдига, дали прекратява обвинения. Именно за това нашето основно усилие винаги е било към реформа на прокуратурата.
Антикорупционната комисия обаче, това, което ние променихме фундаментално, е, че тя вече има разследващи правомощия. Преди имаше само оперативно-издирвателни функции и аналитични функции. Гарван, гарва на око вади ли? Би трябвало тези органи да не са под политическо влияние. Това се е също основния проблем. Няма как да не бъдат пък избрани от Народното събрание. И предлагани, всъщност и избирани. Точно така. Именно поради което... Как да няма как? Има начин други механизми, други хора да издигат, да имат квота, да имат предложения. Именно заради този фундаментален проблем, че няма как Народното събрание да не ги избира, тъй като няма кой друг да ги избира. Но в същото време трябва да има ясна стена, на която ограничава политическите влияния. И заради това в последния закон, съгласувано и с Европейската комисия, предложихме един, може би, малко сложен механизъм за номинации, така че в него участват Върховния касационен съд, Министерство на правосъдието, омбудсмана, има една номинационна комисия, която се формира, така че всъщност да гарантираме в максимална степен независимостта, политическата независимост на тези хора, които ще отидат в антикорупционната комисия, а от друга страна във вътрешните й правила, т.е. във вътрешното й устройство, дирекцията, която е с разследващи функции, пък е сравнително самостоятелна от ръководството. Така че сме взели мерки, за да адресираме именно този проблем. Ако мислим концептуално, то по принцип знаем и за политическото влияние в Висшия съдебен съвет, който пък има своята роля в избирането на главния прокурор, така че политиците са малко много на входа и на изхода навсякъде в тази тема, но за да коментираме изборите, последен въпрос, да приключим така. Още ли искате в даден момент Бойко Рашков да оглави тази комисия? Това мисля, че беше още 2022 година, ако не се лъжа. Тогава мина твърде много време. Компетенциите на господин Рашков не са се променили от тогава? Не са се променили, но концепцията, която приехме в крайна сметка с антикорупционния закон, е там, а пък и в текстовете в Конституцията, които приехме, е да има политически неутрални лица. Господин Рашков е народен представител. Значи отговоря не. И като такъв не отговаря на тези изисквания. Господин Божанов, машинното гласуване, притеснява ли ви нещо в подготовката му този път? Само, ако позволите, още едно решение по предната тема. Гласуването или негласуването на оставката на Антон Славчев в момента е политически въпрос, защото той ще бъде важен и за формирането на управление след това. Ние, като продължаваме промяната Демократична България, сме казвали много пъти, че трябва да има управление, но то трябва да стъпи на антикорупционни реформи. И за това търсим антикорупционно мнозинство. За съжаление, вчерашния акт не ни дава на... А има ли и вярна ли е тезата, че и без това Народно събрание е изчерпано и да се правят каквито да е маневри непосредствено преди предизборната кампания да започне или по време на нея, е странно? Освобождаване на някой, който не си върши работа, няма значение колко дни остават до края на парламент. Това си е правомощие, което е абсолютно валидно. Машинното гласуване. Машинното гласуване, виждам, че отново има търкания и между ЦИК, Сиела, изпълнителната власт. Въпросът с разписките, така наречените бюлетини от машинно гласуване, става пак актуален. Ние, когато приемахме този кодекс, знаете, ние бяхме против отпадането на функцията на машините да броят резултата, обърнахме специално внимание на потенциални проблеми с хартията. Защото технологично това, включително и с ролките. Аз съм виждал, между другото, ролки, които са толкова смачкани, че е нормално машината да дефектира. И това не са изключения. И това, което се случва в момента като комуникация между Сиела, ЦИК и министър Карадимов, е свързано с... Аз не съм видял анализ, който казва защо толкова машини спираха да работят в изборния ден. Допускането, което съм чувал, е именно заради хартията. Но това трябва наистина да бъде установено от някой орган. От кой? От ЦИК, разбира се, те са отговорни за това, но с помощта на Министерството на електронното управление, БНБ, печатницата, която го разработва. Защо не се използва времето до сега? Да сега, когато вече... Съжалявам, но обратното броене започна, а отново поставяме тази тема. Питам вас, защото ние поставихме през изминалото време и с Обществения съвет тук сме говорили, сме задавали въпросите, анализи се правят и така нататък. И пак сме в същата ситуация. Кой е виновен? По принцип за всичко около изборния кодекс виновен може да кажем, че е ЦИК. Когато обвиним ЦИК... По правила, които правите вие. Точно това ще беше следващото изречение. Когато обвиним ЦИК, те казват, ама те са ни сложили такива правила. Кое не е така? Всъщност,
ако те бяха направили анализа, ни бяха предоставили като доклад, ние между другото в Комисията по електронно управление ще ги изслушваме следващата седмица, заедно с Министерството на електронното управление и информационно обслужване, именно за да се отговори на тези въпроси. Има ли такъв доклад за предните и за по-предните избори? Но то вече и да има, да няма време да се реагира. Така е. И органа, който е трябвало да инициира този доклад и да го изготви, е Централната избирателна комисия. Извинявайте, но точно народните представители искаха БНБ да се занимава с това, да е тази хартия, защото имала по-голяма защита. Тогава аз спомням, че експерти предупреждаваха, включително и от фирмата, че това кри определени рискове. Вчера ни се изнесоха тук данни, че когато те са отговаряли за хартията, имало дефектирали колко бяха, 2 или 3 машини, ако правилно точно помня, така. 100 на последните избори. Вие защо не ги чухте тогава? Напротив, ние не само ги чухме, ние прочетохме тези становища от трибуната на Народното събрание в дебата. И казахме, дайте да обсъдим, да дадем повече време, да не приемаме, знаете, през нощта се приемаше изборния кодекс тогава, защото тези проблеми ще бъдат реални. И нали, никой не обича да казва, казахме ли ви, защото в крайна сметка проблема е там. Но ние повдигнахме този въпрос и всъщност минималното нещо, което успяхме да направим тогава, е в пленарна зала аз лично предложих параграф, който казва, че преди провеждането на избори се прави експеримент с хартията, за да се види дали работи. Господин Божанов, машините подобряват ли резултата на Продължаваме промяната Демократична България? Не. Машините са средство, което елиминира невалидните бюлетини като проблем. Но вижте колко енергия и колко дискусии отиват в тях. Не е ли време да си кажем, че експериментът беше неуспешен, да си кажем стига толкова, защото самото време, което коментираме метода на гласуване, е време, което може да бъде инвестирано по-полезно? Метода на гласуване се коментира от хора, които може би имат интерес от невалидни бюлетини. Не знам, честно казано, цялата палитра от мотиви, които имат, но машинното гласуване е удобно. Има много хора, които го предпочитат. И пак казвам, най-важното нещо, заради което са въведени, е, че елиминира невалидните бюлетини. Дали те са невалидни заради невнимание на господавателя или заради недобросъвестно действие на секционната комисия след това, при всички положения, когато нещо е натиснато и избрано там, бюлетината няма как да е невалидна, което гарантира, че гласа на човека ще бъде преброен, което е именно много важно за изборния процес. Да, най-важно е кой брои. Най-важното. Благодаря ви за разговора.